Gaslick. To stop the leakage, you'll need an object without any holes. Здравейте, здравейте хора, аз съм Дюдо и добре дошли в една нова поредица, която съм сигурен, че ще ви хареса зверски много. Играта е с невероятно позитивни отзиви в Steam. Играта е нова и се нарича Bread Edge. Мяза супер много на Subnautica, но сме в космоса и я казва, че е уникално яка игра. Така че днеска започваме играта. Early Access е, което е кофти, но вот такова. Ще играем стандарт, няма ги другите модули все още. Select the play. Play. Започваме да играем. Играта е била просто... Директно мисля да я започвам и да играем. Аз ще имам за какво става дума. Ще превеждам пак, когато има неща за превеждане. Със сигурност. Когато има нещо, нали така, за историята по-важно. Fancy opening credits at the beginning of the game, в началото на играта. Чупим май четвъртата стена в строя. От създателите на матрицата. Нямало скоро информация. 22 играе на някои други игри спечелени. Търсим този фонд. Не мога дори да го прочета, че е директор. Няма нужда от него тук. Добре, кефма, че играта ще има забава 100%. Някой пъща сега е така. Yes, sensor ship, no, let me smoke. Категория against smoking, which causes wild headlines in newspapers and other diseases. And therefore we suggest that you replace this dangerous cigarette in robot's claw for something more useful. Let him smoke. Let him smoke. Ще дадем на робота да пуши цигара. Въй, крея, заби цигарата. R2D3. Ухо, какъв ме наби. Защо ме ударя, мой? Вика, свикнали да... Кажи ли всичко, което знаеш в началото, без да лъжиш. Добре, сега ще му се изплюем на лицето. Каква е тая игра? Има чистачка голяма, леве. Пак ме удариха, бе. Какво става в тая игра? Добре. You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Confirm? Кажи ни всичко какво се е случило от началото. Кажи ни историята от началото. По-добре... Спитинг... Аха. Вика по-добре... Спит пак, бе! Пак ме удариха. Колко пъти сега ще ме удрят? Нищо няма ви кажа. You tell us all from the beginning or violence. Аха. You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Каза, че си летял до гробището, нали, до погребението, но някакво друго нещо се е случило, твърде бързо е. Телхим. Добре, ай сега ще имам историята. Година 2073. Някъде в галактиката. Вселената, оп, това моята, моя космически кораб ли е. Безименен. Interstellar Liner. Безименен. Вашето кисело мляко? Или реклами на... Саламчета му е са там. Така пише. Окей. Okay. А, това е моето. Тук е фюнерова. Това дядо ми ли е? Или баща ми? Ще разберем кой... А, кокошка. Какво става? Зелена вселена. Броколи атак. Броколи ти атакуват. What the hell? Това е тая игра. Дръж се, дръж се. Не. Какво се случи? Това е моето корабче ли? Къде съм аз? Добро начало на играта. Не, наистина играта е дават overwhelmingly positive. Това ревютата. Така че съм сигурен, че е мега интересна. Видях, че се разкарваме с космос, събирам някакви неща, крафтваме някакви лудници. Изглеждаше много интересно. Lost in Space. Добре. Загубен в космос. You lied to me. Logo was impossible. Could not see the shuttle from space. Tell truth. No lie. Confirm. Добре, нали ти казахме вече? Continue да казваш историята. Той вика, че продължавам да лъжа. Малко по-различна историята е. Сона, а това тя вътре била в това нещо сигурно, е излязла. Добре.
0 MPS мили... Какво се чува? Ве, това дъвка ли е? Значи отдолу имаме... Ах, това е кокошката. Отдолу имаме храна, имаме вода. Да. Как да комуникейкваме? Добре, гаслик. To stop the leakage, you'll need an object without any holes. Quanta игра! Object without any holes, Switch off. Момент! Не моля да се ескейпа, искам да направя нещо. Shares required. When picking up any useful items, you can stuff them in your pockets, calling it an inventory, if you will. Не, стоя с кокошката, върни кокошката. Горката кокошка. Ако е търта ми не работи, какво става? Цъкни са, моето момиче. Цъкни са бързо. Цъкна са. Да, хоп. Така, сега иска да направя следното нещо. Има motion bar, което е ужасно. Къде е motion bar-а? Не виждам motion bar да има. Еми, няма motion bar. Друго гейм. Кога има English? English субтитрите. Добре. Plug. You deserve some words of encouragement. Survivor. Трябва да видя как да спра motion bar-а. Designed for long-term use of persons or animals in outer space. It is recommended to immediately call for help on the interphone, improve the spacesuit, or become depressed. Вика, че трябва да се обадя по домофона или да съм депресиран. Добре. Звънкай. Just the antenna, you'll have to go into outer space. Това кот ли е някакъв, бе? Екзамен. 2 от 3, 1, 3, Баку, ГФ, Хоум, Търн. Отзаре, няма нещо. Тейк. Добре. Тук има други. Не забравяй да нахраниш кокошката. Добре. Лято 2008. О, между другото, тук ще качих една снимка от 2009 в Инстаграм. Може да отидете в DidoDoDTV да я разгледате. Ако не ме следвате в Инстаграм, ще съм страшно благодарен. От детството ми от 2009 качих една снимка, така че много ще се радвам, ако я видите. Така... Това кинеф ли? Скан. Нямам сканер. Значи не мога да... значи то отвънка ще засмуква неща, откъм мога да си ги взем. Ами добре, нека да излезем. Не мога и тука, и тука. Добре. О, излязах! A source of increased radiation is detected. Probably this is the central core of the liner. Be careful, the radiation will kill you instantly in such a suit. Значи имаме хра... О, брит! Това ме е въздуха, добре. Окей. Денджер. Какво трябва да направя? Нищо не мога да вземам. Трябва ми скрапър. Добре, чайте да видя как се прави скрапър. Преди да ме е свършил въздуха. Крафтинг, екюпмент. Хелмет, адванспен, ресурси, фабрик, обжектс, модулс, бокс, декор. Vehicles. Енциклопедия. Какво трябва да направя? Оу, здравей, коя си ти? Календар, всичко се взема в мене. Тук долу има нещо, което трябва да направя. Не мога да отворя вратата. Май трябва да долетя от тази страна. Еко, тук мога да правя някакви неща най-вероятно. Те първо ще разберем. Изсвърлих ли ги? Стига, не бе, не иска да ги сваля тука. О, бупринт някакъв е, бе. Добре. Тек. Дрил. Мога да правя дрил. Как се прави дрил? Хайде да видим как се прави дрил. Equipment. Tools. Да направя дрил ми трябва refined metal, батерия и... Electric table. Значи скоро няма да направя дрил. Явно... Не е доста лесно да се направи. За къде трябва да отида? Там къде е на умручето. Къде е умръщо там трябва?
That was a close call. Try to adjust it. Great engineering skills. Добре, оправихме антената. Now you will need some special equipment and interphone activation. Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems, and I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the funeral team. It looks like the steering wheel. You need to try to connect to it. Great news. Using my ingenious two-digit password matching algorithm, I managed to hack the interphone activation codes. Now all that's left is to build a cryptographic debugging station and reconfigure the interphone using these codes. Remember that you are still able to become depressed. Няма време да го превеждам това. Това си беше жива шега. Да видим сега какво трябва да направим. То, където е мръка, там трябва да ходя. Аре, защо е брокън, е? Кан. Не мога да го сканирам. А, кой си ти е? Сканер. О, здравей, сканер. Сега мога да сканирам вече. Е, това не е ли сканер, е? Бакс... А, Бакскрачър! What? Това е да се чеше гърба, ле? Ти ще гърши с мене. Защо ме е той Бакскрачър, ле? Екюпмент. Тулс. Грабър. А, имаме много нещо. Добре. Окей. Okay. Крафтим. Вземе да вънко още да разглеждаме какво има. Да обираме някакви неща. Bottle of water. Добре. А, мога да направя вода от това нещо. Нямам скрапър. Тест не мога да ги обирам, защото са много. The sensors report the presence of some nearby cooling gel. Its microscopic particles can settle in the glass of the spacesuit, forming some beautiful frostwork, which can lead to visibility deterioration. Аха. Това мога да правя храна от него от гуто, което е добре. Събирай. Аз съм космонавт, бе, хора. Какви други неща ми трябват? Judging by the primary analysis of the destruction, most of the passengers of the liner died. This might be the biggest catastrophe in the history of astronautics, the reasons for which are yet to be clarified. Бързо! Бързо! Въздух! Грата е готина. Само че трябва да се крафна това нещо, нека да подиша малко въздух. Comrade, take care of your health. Е, моя health е добре. Искам да видя... Е, там дали има нещо. Вижте, има астероиди, където има ресурси, които може да обирам. Какво ли ще има тука? Бързо, че ми свършва много бързо това. Стол някакъв. Пластик. Не мога да ги вземам тези работи. Някаква храна е това тука. Вей, мога да обирам супер много неща, обаче... А! Взех някакъв... някакви жички жига... Бързо, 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 бързо. Фай, 10, че ми свърши оксижена. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Въй, взех да умирам малко, добре. Въй, едва ми диша тос. Трябва да намеря някакъв blueprint 100% за това нещо. А, имам храна и вода. А, мога да си правя. Мога да си направя drink, hunger, thirst, hunger, water. Ето, как се правят. О, едно. А, аз имаме. Сега съм си правил, аз нали ги намерих. Имам и бира, имам супер много неща. Drill blueprint. Аз нали го научих този drill blueprint. Трябва ли ми да е в мен? Да ми взема мястото. Или мога да го изсвърля. Добре. Така, как се еде в играта? Юс, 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 бомба. Вземем навънка пак да търсим неща. Може би... Е, тук където съм трябва да има някакви работи 100%. Фабрик намерих. Тук има умрели хора. Не мога да им взема инструментите на тези умрели хора. Refined metal, найс. Окей, трябва да си направя инструментите 100%. Той е скрапър и какво ми трябваше още. Толкова беше туториала, вече е отворен света и аз трябва да намеря начин да продължа. Екзамен. Ари екзамен, де? Ууу, каква е тая лелка чашка, искаме. Тейк. Така, да видим за скрапъра какво ми трябва още. Мисля, че почти имам нещата нужни. Значи за equipment. Raw fabric. А, мога да направя ето Raw Fabric. Добре, значи аз отвънка като търся неща и мога да си крафтам някакви лудници, което е чудесно.
Компост, батерия, ще стане на... А, мога да крафна батерия, да се крафна една батерия. Ма защо бързаме, не трябваше да крафтам. Стоп! Добре, една батерия не е край на света. Така, сега за да се направя, това ми трябва алуминиум или план, че ми даде повече радиация и това ще ми даде радиация. Debugging Station, ай, това ми трябва! Debugging Station, точно това ми трябваше за информация как да направим Debugging Station. И сега трябва да пусна касетката, ето е тука. Insert Videotape. Switch on. Е, или аудиотейп трябваше да сложа. Use. If you're sure that this is exactly what was on the blueprint, then try to reconfigure the receiver. If you have any doubts concerning it, then you will eventually suffer an electric shock, and then your spacesuit will automatically take your body measurements to order a copy. Call for help! Thank you for choosing the Global Funeral Agency. Помощ! Помощ! Arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,369 years. 4,369 години ще дойдат. It's impossible to do this with your current skills. To increase your level, you need to create some crap imposed by the developers. Wow. Добре. Attention survivors, the rescue shuttle hope sent for you. 4,369 години ще дойдат. Окей, сега какво трябва да правя? Нека да прочетем тук ми квестове. Create and put the crap imposed by the developers in your hand so we could tell about unique upgrade system in the game. Какво трябва крафна пага е? Tools. Handy scrapper, метал 3 ми трябват. И грабър ми трябва, и дрил ми трябва, добре. Вземе навънка. Тая игра е много приятна, със сигурност ще има още епизоди на нея. Ти не е ли метал, или това е лед. Incredible, you survive, see your avatar online. А, бейб, това приятелката ми ли е? What the hell? Защо е само снимка на гърди, бе? А? It wasn't possible to determine the coordinates of the survivor. Communication only works on reception, which gives a good reason not to respond and not to be distracted, despite the objections of the hormonal system. Wow. Хормоница, нещо важно е, хора. Идеи така е. Стига с този лед. Трябва ми метал. Добре, чай да говорим пак. Ама аз трябва да си крафна, какво да говоря? Трябва ми малко метал. Трябва да направя тулса и това трябва да направя. Handy scrapper, и това се ебал туда и трябва да скрафвам работи. Ще го крафтим, но още метал ми трябва. А чакай да видя как изглежда метала. Метал, а има и хъни. Тия снимки не ги знам за какво са мисичките. Аз трябваше да имам едно метал. Wire. Бях намерил или аз го използвах за да направя машинката май. Май. Добре. Ето е, тука май намерих метала. Е, това не е ли метал? Метал, да. Оранжевото. 2. Стоя. 3. Найс. Още има ли нещо някъде метал? А, какво сте тук? Някакво радио това? Не мога, ще мога да го чупя, като имам с кой да го чупя. The Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die. Казаха ми, че е било вандализъм, ако отворя. А, my name is Babe. I'm very beautiful. You saved me. I beg, I'm completely alone. Take off your helmet, you may hear my cry. Не. Не се познам. Някаква ми говори някакви странни работи. Tools. Айде, инструмент. Найс. Първия ми инструмент. Handy scrapper. Така, имам много букуци тук, които не ми трябват изобщо, мисля и тея снимки. И сега ще ги оставим, за кой ги взеха при мене. И книгите. Дрил, сега дрил екипната, като го нямам, като не е при мене, тук ще го... Мога да го правя? Мога да, окей. Кой му трябват снимки? Сега трябва да скрапвам някакви неща с това нещо. Така си мисля. Интерфон. Така, имам скрапър. So you can... create and put the crap imposed by the developers in your hands. Добре, ето го. Или още нещо трябва крафна.
Grabber, drill, objects, stations. Crapping post by developer. Тик електро... Аха, wire, тик electrical tape и рефиниран метал. Аз нямам рефиниран метал. Ууу, я да пробвам сега да видим с това дали мога. След като сега направих нещо тук да щупя. Това не е ли голям метал, я да видим. С скрапера би трябва да мога да го взема, да. Метал плейт. Вей, как пада нататък? Дай ми метал. Това май е нормален метал. Само две ли ме взема тях? Ти се скъса, ти направо нямам думи. Трябва ми как се прави рефиниран метал. Та стига ми казва, I see dangerous place on the radar. Suffocate then to burn. Абе няма бе, няма да си махна това. Та стига да си сваля. Да сваля хелмета, за да умра, бе, хора. Това има durability ли? Durability 29. И да видим как се прави рефинирано. Рефиниран метал, имам 3 метал. Обжект, трябва да правим това нещо. Не знаем как се прави рефиниран метал. Ами в следващия епизод, приятели, ще продължим да се развиваме. Кой ми трябва? Рефиниран метал ми трябва. И тук ми трябва рефиниран метал. Алкохол. Burns and kills bacteria. Даваме intoxication и някакви лудници. Refined metal, 4 метал се прави едно. Охо. Хора, следващия епизод. Ще продължим. Чайте сега още тук да взема един метал. Видяхме как се прави рефиниран метал. Искам само да си мина този квест преди да свърша с епизода. Дълъг епизод днеска малко. Окей. Okay. Да рефинираме един метал. А това тук долу, дали мога да го щупя него? Кой ще има тук вътре? Воу, воу, жички, мички! Нещо друго има ли? О, ножица! Ножици, ножици, ножици намерихме. Кул! Найс, имаме ножица. Така, какво правим сега? Objects. Рефиниран метал. От 4 ще станат едно рефиниран металче. Добре. И сега Objects, Stations. А, трябват ми 2 рефинирани метала, електрически тейп. Ето го електрически тейп. Но ми трябва, докато става това, още малко желязо. Ще се го мина това, бе. Ще се го мина това квест, бе. Дай метал, бе. Дай метал, бе. Дай метал, бе. Това съм с метала. Връщаме се. Ще взема даже това го. Храна, вода. Ух, тук ще е много интересно да експорираме. Гледайте нататък, има някакви лудници. Играта изглежда... Муцка. Муцка изглежда играта. Така, още един рафиниран метал. И Objective Station. Е, трябва да чакам напълно да зареди ли? Ари бе, човек. Не, по-сериозно е. Електрически тейп. Окей. Той се прави от гума. Добре. От две гума правим едно такова и сега правим стейшена. Actually, some crapping post by developers. Добре, добре. Nice. Направихме го това и сега да го сложим. Handy scrapper. Yes, you completed the 99 clicks. Какво? Maximum level 99. Receive the title. Какво? Симулация? Къде го са това? Аз знаеш, че мога да страда тука. Ко? Ко е това? А защо си набих главата? Защо така съм 19 живот? Кво се случва? Кво трябва да направя? Това е следващото нещо, е тагра... Get to the evacuation point. Охо, на 1600. Ами от тук нататък май почваме да играем, е. Install. Е. Кво е това чудо, е? Кво си ти е? А, това трябва да го сложа, ето там на 1600. Добре. Хора, тук ще спрем с първи епизод на тази игра. Следващия епизод ще е много скоро, защото играта ми хареса супер много. И ще трябва да се развиваме. Какво трябва да правим? Трябва да крафтваме. Трябва да си крафтим следващия епизод тези неща. Lead, paint, алуминиум, глас, лед, инструменти, shears. Имам, аз вече имам и shears. Scissors. А това е shears. От scissors трябва да ги направим shears. Добре. Тук тези инструменти крафтваме, мрафтваме, но за сега това ще е всичко с тази серия. Ако ви е харесало това видео, искате повече от тази поредица, слушайте лайк бутон, ще се видим отново следващия път. Аз бях Диоди, чао-чао и до нови срещи.